В няколко гари принципа на елиминацията победителът от всяка гара участва на финалната серия, откъдето се избират и победителите, съответно победители и призовата тройка за първо, второ и трето място. В момента наблюдаваме демонстрация. Да направят и първата гонка. Веднага след тях, отново по старто списък, ще наблюдаваме поредната тройка ездачи. И ето ги, вече стартираха публиката, сега е времето да ги аплодираме! Нека да ги посрещам с аплаузи! Винаги може да ги подкрепиме с настроение и овации! Финала е важен, който се прекосява. Определено първият ездач с много голяма дистанция пред вторият и третият преминат. Важното обаче е, че само победителят се класира. Времето да помахате на дрона, който се извисява и снима всички нас. Ето че в далечината поредната порция се задава. Аз очаквам, разбира се, информация дали това е опознавателна обиколка на трасето или е официална за класиране, на превара. Важното е, че имаме ездачи на терена. Публиката, нека да посрещнем и Чичо Пейо, на който коня не му върви. И отново с поглед дясно на терена, зависимост от коя страна на трасето сте, поредните ездачи над превара, луда над превара, бяла риза, точно като за празника, се задава вихрена руса грива и за сега ще имаме ли пряка битка за финал? Не, имаме категоричен победител на Тодоров ден с поредното музикално заглавие. Да поздравим и всички, които носят прекрасното име Катерина. Малко по-късно, разбира се, ще развихнем едно пъстро българско хоро, така че да сложим и венец на празника на днешния Тодоров ден. Нека да ги наблюдаваме, тук определено битката е много по-сериозна, не забравяйте, че това са победителите във първа, втора и трета гара. Публиката у вас, наистина не ви чувам, може ли да ги аплодираме? И ето го победителят, с голяма дистанция следва номер 2, значи номер 3. Честито на победителите от 450 по 650 кг и третата категория ще бъдат поне по собственото тегло над 650 кг.